Хората могат да научат много от пчелите. Освен символ на трудолюбие, те са и пример за единно, добре организирано и живеещо в хармония общество, в което всички индивиди работят за постигане на обща цел. Проект Пчела започва преди 4 години на територията на община Хайредин, районът с най-висока безработица в България. Целите му са да създаде възможности за професионална квалификация и да насърчи чрез заетост пълноценното включване на ромите в местната общност. Първата крачка за интегриране е създаването на поминък и самочувствие, че хората могат сами да се грижат за себе си и да виждат как плодовете на труда им са полезни за цялото общество. Идеята е на Сдружение Нов път, което през последните 5 години се превърна в една от водещите неправителствени организации в най-бедния регион на Европейския съюз. Сдружението участва в редица програми за социално подпомагане и е един от малкото екипи в България, които успяват да докажат на практика значимостта на социалното предприемачество и социалните иновации за развитието и интеграцията на уязвимите групи, въпреки липсата на системна и устойчива държавна подкрепа. Социално предприятие Пчела е създадено и се развива с помощта на платформа за създаване на проекти, инициатива на Институт Отворено общество за оптимален ефект от европейските фондове и оперативните програми за включването на ромите. В социално предприятие Пчела хора от различни уязвими групи се обучават на занаята пчеларство. Включих се в проекта, защото видях възможност за развитие и на младите хора в една малка и бедна община. За мен пчеларството до момента беше любителско начинание, но сега бих желал да започна да развивам самостоятелен бизнес. Проектът, в който участвам, за мен и за другите е една възможност за справяне с безработицата в нашата община. Най-силно мотивираните и добре справящи се с обучението получават кошери и менторска помощ за създаване на самостоятелни пчелни стопанства, а други се наемат да работят като пчелари в социалното предприятие. Екипът на Сдружение Нов път подкрепя своите курсисти през целия им път като пчелари. Те имат нужда от това, защото всяко успешно начинание познава и меда, и жилото на работата. Бъдещите им цели са да насърчат тяхното развитие, да създадат нови работни места, да развият и приложат нови модерни способи на обучение и, защо не, един ден от хайрединския мед да опитат и другаде в Европа. Мечтаят за организирано общество на пчеларите в региона и в България, в което всички да работят заедно и за общото благо. Така, както правят и пчелите.